Здравейте, хора, и добре дошли с поредната игра на League of Legends. Тази игра ще бъде, както може би се очаква, саппорт. Тъй като съм последен пик. И логично съм саппорт. С моят мейн саппорт Сона. Така. LeBlanc Mid. Аси Джинкс бот, Диана топ и Лисин джунгла. Това, което се забелязва, е осезателната липса на фул танкове в нашия отбор. Другият отбор е доста по-балансиран. Зет мид, Ренектон топ, стабилен танк, Ксин Зао един нов танк, Кура. Опа, тук става нещо. Ще крадат синьото. Е, деба! Уби го, бе. Бре. Лошо е, че взеха First Blood-а ти нещастници. Е, още Нуар да взема съм. Така. Кой е First Blood-а? Те две убийства са се и Моргана и Езре, лоша работа. Та така, техният отбор с Ли Син и Ренектон е доста по-добре по отношение на танковете. Остане да ги бием с скилове. Факта, че се опитаха да ни откраднат синьото още самото начало и реално направиха две убийства, говори за доста нахакана и доста агресивна стратегия в началото. А лошото е, че Морганата ни е до някъде каунтър. Но само до някъде. Добре ги праскам. Тегалото ще е докато взема Чалис в Хармони. Защото до тогава манът ми ще бъде лек проблем. Стабилно намалявам кръвта на Езро, което е основната ми цел. А, да няма някакъв апдейт на самото нещо. Доста по-лесно оцелвам с Q-то, отколкото преди. Уу, добре. Ай, тия ще изчупа, бе. Да, вече някакси рейнджа на Q-то ми е доста по-добър, не се отклонява от минионите, приоритетно цяло шампионите, което е доста странно това. Е доста сериозен бъф, ако е така. На Сона. Бягай, Джинкс, че нямам мана да те издекувам сега даже. Що бе, Джинкс, бе?
Е, каквото и да дрънкаш, ние сме... Но супер малко кръв, бъдче. Все още нямам зачали се в Хармони, опа. Следователно... Рековането ми няма да е особено смислено. Стой. Добре. Лоша работа. Лошо. За първо, не и за втори път ме убиват в тази игра. А, тегава работа. Трудно тръгна тази игра, това не е хубаво. Не ми трябва никаква... Не ми трябва повече загуби, ако искам да си измъкна някой от Silver 5. Това си беше чист пропуск. Цели. Лоша работа. Лошо. Ако беше оцелила... Друго щеше да е. Кали, този идва към нас. Усеща се осезаемата липса на лардове. И това, което ще е добре да се случи, е да си купа скоро време Sidestone.
Не, ти скоро ще почна да ни храня, че сме фидали. И то с основание. Определено Ксин Залин прави играта. Сериозно. Як го нахранихме зрева шесен. Добре. Ксин, но пане, Ксин е горе. Взимам си сайд стоуна, който по принцип си беше наложителен. И продължаваме нататък, играта не е загубена, макар че реално наистина нашия лейн точно се дъни най-много. Айде бе, Джинкс. Верно ли бе? Бил майката.
Всъщност вината не е моя. Аз съм просто един саппорт. И ще имам възможност да се... реваншираме на отбора. Ксин идва. Ксин
Удобен ви тимфайтове с Сонилта и Нисина в своя вихър. А, ние сме били без Диана. Това до някъде обяснява нещата. Това е интересно, Диана, какво си мисли, че ще направи сама. Джи. Добре. Все още имаме някакви шансове, макар и минимални.
Не бе, какво правите бе? Бе, защо го направих това? Бягай, Сона, бягай! Бягай, Сона! Бягай! Опитват се да правят барон на тия мизерници. Иначе по кули сме равни. По убийства почти. Кой за барона? Ние взехме барона. Браво. Оле! Аре бе. Аре бе. Това беше смешно, добре. Браво! Good Jurion! Те ще играят така самоубийство, не мога да разбера. Сега взеха барона и се помислиха за смърт. Браво.
Браво. От Джинкс е пълната издънка в този отбор. Трябва да се признае, че аз като сапорт нямах какво толкова да направя в първата, в early game-а. Сега до някъде успявам да се отплатя на отбора. Умри! Мама ти да е въдаве. Джинкс не може нито веднъж да отцели, но... Браво. Сега вече ги водим и с една кула. Остана. Браво. Този сплит пуш ми хареса. Бейна, това е хубаво. Така, следващата ни стъка. Опа, Лисина е в беда. О, бягай ли? Това беше доста хазартно. Да, тъпо от тяхна страна. Как бих могъл да помогна на Дианата? Реално умрях заради Дианата. Нашия Лебланк е най-нахраненият човек в тази игра. По-нахранен дори от техния Езрел. Аз между другото трябва да се науча да си ползвам актива, който не съм го ползвал нито веднъж, както го купих. То е, че тази кула е възстановяема. Добре.
E Jinx é assim, eu acho que vou... Vamos ficar sem lá, foi o tanto Jinx. Tá bem pior aqui, velho. Лошо замутахме се общото. Да няма се опита да правят бърно, да, точно това се опита да правят. Отново взехме барона, това е чудесно. Лошо, лошо, лошо. Лошо. А, кога стана това, бе? Не го ли бутнахме този инхибитор, бе?
Това продължава да е една доста драматична игра. Успяхме да бутнем още един инхибитор, това е естествено добре. А, трябва да им бутнем задължително и кули. Аре бе, кари го това ултима. Добре. Да ги задържа сам, ако обичате. Няма откъде ни бекдорнат много. Абе, защо сме само двама на томите? Да, yes! Гъ! Доста напрегната игра, наистина. Много лошо начало, но като цяло драматична победа.